Казвам се доктор Снежана Чакърова. Преди 25 години завърших медицина в Пловдивския медицински университет. Специализирах педиатрия в Медицинска академия в София, в нефрологична клиника при професора Надолейска. Днес тук сме се събрали с вас, мили родители и деца, за да отправя преди всичко един апел, като изпълнен родителски дълг, да направим така, че нашите деца да се върнат към естественото хранене от природата и по този начин да направят този революционен скок, чрез който ще преустановят балансираното хранене и ще се върнат към здравословното дългожителство. Какво представлява здравословното дългожителство и идеята дългожител? Човешкият организъм чрез елементите въглерод, кислород, азот, метали, минерали произвежда необходимите хранителни вещества, като аминокиселини, мастни киселини, глюкоза. Произвежда 20 аминокиселини, като 11 от тях се произвеждат във всяка клетка на човешкият организъм, а 9 в дебелото черво с помощта на бактерии. Две от мастните киселини започват да се образуват в дебелото черво, а след това се доизграждат в останалите органи. И така тези 9 незаменими се наричат, защото те нямат заместители. Аминокиселини и две мастни киселини са изключително важни и без тях човешкият организъм не може да живее. Така организмът продължава до 20-25 годишна възраст, т.е. докато е млад. След това те не могат да се синтезират поради две причини. Поради неестествените храни, които третирани химически и технологично преработени, не могат да доставят необходимите хранителни вещества на човешкия организъм, за да може да се съхрани производството на 9-те незаменими и 2-те мастни киселини в дебелото черво, чрез унищожаването на колонните бактерии. Започва процеса на стареене, в резултат на това се оформят два основни проблема. Първият е балансираното хранене и липсата на тези незаменими аминокиселини, поради което се намалява от живота на човека, и второ, запушването на дебелото черво в резултат на неусвоената храна. Част от храната започва да гние в дебелото черво, започват да се отлагат токсични вещества, които чрез венозната кръв постъпват в черния дроб. Черния дроб филтрира токсичната кръв, поради което сам се поразява от токсините, и по този начин токсините поразяват всички органи и системи и човек бавно, но постепенно умира. За да се решат тези два основни проблема, първият проблем може да се направи чрез връщането на човека към естествената природна храна, а вторият чрез детоксикация на целия човешки организъм и изчистването на дебелото черво. Здравословното дългожителство всъщност може да се формулира с 4 простички закона. Първият е: на входа трябва да се подават всички необходими хранителни вещества. На второ място, в организма трябва да се създават условия за тяхното усвояване. На трето място, хранителните вещества трябва да се превръщат в енергия, необходима за жизнените процеси на организма. И на четвърто място, на изхода, дебелото черво трябва да остане идеално чисто. Без да се изпълняват тези простички закони, не може и детенцето да се развива достатъчно според принципите на основния закон за природното хранене, и по този начин родителите, без да искат, заради своите религиозни или човешки вярвания, те по-скоро дават храната, която те мислят за правилна, а не естествената природосъобразна храна. Естественият инстинкт още след раждането на новороденото, майката кърмилница е помислила за това, детенцето има
изключително мощен, сокателен и гълтателен рефлекс. Тоест, въпросът дали кърменето трябва да започне веднага след раждането е ясен. Детенцето непосредствено след раждането е необходимо да се постави на майчината гръд, не само заради емоционалния комфорт и близостта с енергията на майката, а и заради това да се започне приемането на коластрата, която е първата течна храна, дар от природата. Тя е изключително богата на витамини, на минерали, на мастни киселини, на аминокиселини, на имуноглобулини и е един пряк контакт с божествената енергия за детенцето. След третия-четвъртия ден от раждането слиза кърмата, която е предопределената от природата храна за новороденото. Кърменето е редно да продължи от нулева до едногодишна възраст, даже най-добре до 3 годишна възраст, така както са правили нашите прадеди. Момиченцата са се кърмили до 2 години, момченцата до 3 години. И заради имунните и хранителните качества на кърмата, и заради неповторимия качествен и количествен състав на самата кърма, и заради комфорта, който се създава, близостта на майчината гръд с детенцето, е неповторима, особено след затварянето на сакралната чакра. Енергията от божественото начало се преустановява, т.е. детският организъм вече е оставен в ръцете на родителите и по принцип, понеже той е в немощно тяло, единствено родителите са тези, които поемат грижата и отговорността за връщането на детенцето към естественото хранене от природата. Тоест, то има един силен, мощен, с много голям жизнен опит дух, но понеже физическите му възможности са ограничени, детенцето изцяло е поверено на родителските грижи. Затова изключително е важна ролята на родителите. Днешното поколение родители, за съжаление, поради неинформираност, правят така, че децата да са отдалечени от естественото хранене, от природата. Децата в училищна и в предучилищна и подрастващите изключително неправилно се хранят с неестествени храни, които интоксикират техните тела, които водят до една автоагресия. И първият протест на новороденото наистина е тяхното непокорство. Протест към неестественото хранене. Неестествените храни, проблемите, които казахме в началото, още в крехката възраст на кърмачето се появяват, т.е. дефекацията е изключително затормозена, детето не може да усвоява напълно на естествените храни, които се подават като в периода на захранване. Дори и да се храни с кърма до 6-я месец, първите храни, с които се захранва детенцето, са изключително неправилни. До 6-я месец кърменето е през 3 часа, като биологичният часовник на детенцето само подсказва как точно и на какво време, през какви интервали детето да се постави на майчината гръд. Като тук правила наистина няма, но то наистина може да се храни до поискване, без естествено да бъде безразборно хранено, което също е неправилно. Дали детенцето трябва да приема водичка до 6-я месец? Това също е един от въпросите, които интересуват майките. По принцип в кърмата има вода и то структурирана вода, т.е. детенцето почти няма нужда от вода. Ако то подскаже по някакъв начин, нека водичката да се дава между храненията в малки количества и нека тя да е преварена. След 6-я месец захранването започва с сурово плодово сокче, редуват се и плодови пюрета, следващото е зеленчуково пюре, което е термично обработено и след това сурово зеленчуково пюре, сурово зеленчуково сокче, като зеленчуците е редно да се обработят термично,
било на пара, могат да се сварят, защото сурови те изключително все пак дразнят детското стомахче и дори имат токсини, ако не се обработят термично. Затова най-добре е да се задушат или на пара, след което може да се пюрират. Като в края на седмия месец вече може да се премине към петкратно хранене, в 6:30 да е кърменето, в 9:30 или 10 да има една закуска с плодово сокче, плодово пюре, в количества по желание на детенцето, които постепенно могат да премахнат едно от храненията на детенцето. Обедното хранене се заменя с зеленчуково пюре, което естествено е обработено термично, като се започва с картофено пюре. От плодовете се използват череши, вишни, ябълки, круши, домата, който е ботанически кисел плод, но той може да се съчетава и с зеленчуци, дини, пъпеши, гроздето, прасковите, дюлите, също мъхистите плодове, малко по-късничко, капини, малини, боровинки, портокалите, мандарините, грейпфрута, лимоните, киви, бананите също, да не забравяме. От зеленчуците, морковите, картофите, тиквичките, пиперките, земната ябълка, краставиците, доматите също могат да се споменат в групата на зеленчуците, цвеклото, да не забравим лука и чесъна, освен това спанак, лапът, лобода, броколи, зелето, брюкселското зеле също. Като в края на седмия месец, заради необходимостта от по-богат набор от витамини, минерали, соли, въглехидрати, е нужно детенцето вече да се запознае и с вкуса на цвеклото, за да може в подрастващ вече в годините, когато детето е тинейджър или като възрастен, когато пристигнат при нас лекарите, да не срещаме трудности, защото общо взето е малко по-специфичен вкуса на цвеклото, като първо може да се поднесе като сварено цвекло, на купчета може да се направи на пара цвеклото, след това да се пюрира. Освен това може да се направи като мозайка в сурова салатка, а също и като сокче. Сокче, изключително важно, то е със цвета на кръвта. В 8-я месец е петкратно храненето, като тук може да се внесат вече и бобовите варива и зърнените култури, като кафяв ориз, просо, елда, ечемик, царевица, лимец, булгура, да не забравяме. А от бобовите също нахута, соята, грах, леща, всички видове боб, във вид на пюре, така че обедното хранене може един ден да бъде бобово пюре, съчетано с зеленчукова салатка или сокче. Може и зеленчуци претрити на пара след обработка. Освен това, на следващия ден може да се редува и с чисто зеленчуково пюре. В 9-10 месец детенцето вече с много голяма охота приема нахутено сосче или нахутено пюре, маслинено пюре също. На 10 месец е добре да се даде финно ядково миксче, също пюрирано в зеленчуковото пюренце може да се добави, така че да се получи един баланс от примерно нахутен сос, фино ядково миксче, плюс едно зеленчуково сокче, като следобедна закуска може да се дава и млечно-брашнена кашичка или каша, плътна каша от пълнозърнесто брашно. Много пъти майките ми задават въпрос дали може да се използва пълнозърнесто брашно. По-добре е пълнозърнесто брашно, отколкото естествено кашите, които са в търговската мрежа,
които се продават в полуготово състояние, които са пълни с подобрители и с добавки. На 10-12 месечна възраст вече храненето е 4-кратно, като в 7 часа е карма, в 10 часа има плодово сокче, плодово пюре, може микс от настъргани плодове, микс от настъргани сурови зеленчуци, може сурово зеленчуково сокче, на обяд може да се даде каша от пълнозърнести продукти, може една топка сварен ориз, примерно децата обичат сварен кафяв ориз, може и царевичен булгур, може да се направи каша от пълнозърнесто брашно. Тук трябва да подчертая, децата, при които е доказана алергия към глутена, трябва да се избягат естествено зърнени култури, които са богати на глутен. След първата година е добре да се запази кърменето, като е изключителен източник на един емоционален, енергиен комфорт заради близостта с майката. Освен това, имунната система е по-здрава на детенцето. Да не говорим и за хранителните качества на кърмата, дори и след първата година. Стига естествено майката да се придържа също към природосъобразния начин на хранене, като плодовете, зеленчуците, семената, варивата, ядките. Освен това, суровия лук е изключително важен, за да може да съхраним лактацията при майката. Това е много важно. И затова е добре в България да се изграждат консултативни центрове, в които да се обучават младите майки от холистично настроени педиатри, да може да ги обучат към здравословно наистина хранене, като разделното хранене е също ще бъде един мост към връщането към природосъобразния начин на живот. Защото храненето с естествени продукти, но неправилно съчетано, също води до интоксикация на детския организъм. И в тази връзка, наистина, храненето с естествени продукти е много простичко, защото са простички съставките, простичко е и като съчетание, освен това е простичко и като практика, защото човешкото тяло е съхранило своята памет и когато направим връщането, то го изкарва като нещо свое родно, като нещо, за което е знаел, но просто то е било дълбоко в него, защото ако започнем сега с децата, може би и с родителите ще успеем, за да не се случва в едно и също семейство да се готвят по няколко ястия, защото родителите се хранят по един начин, децата по друг начин. За децата е изключително важен личният пример. В този смисъл работата е изключително важна в детските градини, в училищата. Смятаме да продължим семинарите с хранене в училищна възраст, в предучилищна, хранене на подрастващите. Искаме да поканим хора от училищните настоятелства, особено директори и собственици на училища, които са заинтересовани децата там да не получават храна от кетеринг, а в същото време родителите да си изпращат децата все пак в по-специални училища, където се надяват децата им да не получават преработени храни като дневен порцион. Затова апелът ми към родителите, мили родители, наистина можем да направим здравето на децата си една константна величина и по този начин те да се радват на здравословно дългожителство, което заслужават, по този начин да събудят потенциала, който майката природа е заложила в тях. Защото може би здравето на детенцето се крие някъде там в количеството кърма, което децата поемат от своята земна биологична майка и в продължителността на кърменето. Това е много важно да се запомни.
количеството карма, което приемат от своята биологична майка и продължителността на кърменето. И затова работата с майките трябва да продължи. Връщането към естествената храна връща и лактацията на майката. Премахването на млечните продукти от дневния порцион на майката и животинските продукти като цяло, дали трябва да се консумира месо и риба, естествено, ако се върнем малко по-назад, прадедите ни, виждаме, че като събирателство са консумирали наистина естествени храни, плодове, зеленчуци, семена. За зимата са изсушавали плодове, зеленчуци, семена. Използвали са бобови, зърнени култури. Библейското послание, да не забравяме, че Бог наистина казва: давам ви всяко семеносно растение, давам ви и всяко дърво, което има семеносен плод. Нека те да ви бъдат за храна. Естествено, по-нататък в еволюцията са на лице вече ловуващи групи, но месото изключително се е използвало в суров вид и то много по-рядко, отколкото днес. След това е въведено естествено запичане на огън, но без подправки и без мазнина. По този начин тялото е успявало да преработи месото, а днес то е едно изключително утежняващо храносмилането като дневен порцион и като че ли заедно с млечните продукти най-много допринася за втория проблем, за който казахме в началото, на идеята дългожител, запушва дебелото черво, оттам то не може да произвежда 9-те незаменими амино и 2-те мастни киселини и оттам започва и проблема с филтрационната способност на черния дроб. А не се ли освободите белото черво, не помогнем ли за почистването на черния дроб и възстановяване, регенерацията на черния дроб, не можем да говорим за лечение. В този смисъл няма как да помогнем на едно детенце, което вече е направило първите си невротични прояви, първото си непокорство, обявено е от родителите и от близките си, че има някакво нервно разстройство. Освен това, не може да запаметява в училище. То е по-различно от своите връстници. Или е хиперактивно, или е прекалено затворено в себе си. Живее в своя един вътрешен затворен свят. И никой не си задава въпроса какво получава като храна за деня това детенце. Никой не се задава въпроса как точно е било захранено, даже ако се върнем малко по-назад в микропедиатрията, как точно е било родено това детенце. Дали наистина с първата глътка въздух неговото мозъче е получило чистата божествена енергия, кислорода, който е бил необходим, за да може да се задвижи неговия зададен потенциал. Или той е бил още тогава полууничтожен. И след това започва един водовъртеж и един порочен кръг от ходене от кабинет на кабинет, изписване на неподходящите комбинации от лекарства, потискане, т.е. на симптомите, които детенцето изявява по някакъв начин. А то се чувства изключително различно, недооценено, развива комплекси за малоценност и биде обявявано от заобикалящите го, от връстниците, за изключително различно, за недружелюбно в общия смисъл или за затворено дете, което даже има опасност да бъде изпращано и в по-различен вид училища. Тоест, наистина живеем в едно изключително важно за момента е важно да разберем време. Време, в което е настанал момента децата, нашите собствени първо и естествено техните съученици, родителите, майките, да направим един призив към посещаване на този вид семинари и този, който наистина е отворил съзнанието си, той може да направи решението
да върне с помощта на педиатър. Естествено, дали може във всяка възраст да се направи това нещо? Може. Някои от майките казват, няма какво да се направи, грешно е било захранено и точно как можем да върнем? Можем да върнем. Човешкото тяло е изключително благодарно и винаги точният момент е този, който сега, тук и сега сме решили за нашето детенце. Така че моят апел е да осведомим и други майки, които можем да направим така, че децата ни да се събират заедно, да се хранят с една и съща храна, за да не се чувстват различни. А иначе, сама по себе си, наистина клетката е безсмъртна. Френският учен Алексий Карел е доказал простичките закони, за които казахме, за идеята за дълбожителството, че са валидни. Той е направил така, че 34 години е съхранил живи клетките на пилешко сърце. И затова негови са думите, че няма нелечими болести, а по-скоро неизлечимо болни пациенти, защото общо взето е много трудно хората да се съгласят да променят хранителните си навици, да се върнат към естествената природна храна. И не за друго, а защото вече примерно се е появил някакъв много сериозен симптом, болка или болест, дори с цената на собствения живот някои трудно се съгласяват или дори не са съгласни. В тази връзка е изговорена и прословутата поговорка, че няма нелечими заболявания. Има просто нелечими пациенти. Това е факт. Връзката между майката и кърмачето чрез кърменето е изключително също един въпрос, който според мен е в периферията неправилно се коментира. Децата се отглеждат в отделни легла. Доказано е от американския педиатър Сиърс, който е баща на 8 деца, за изключителната важност за емоционалната енергия, която детенцето получава при кърменето, при контакта с майката. Той е доказал, че детският организъм се развива много по-добре, освен това и самочувствието на майката е много по-добро и сънят и на детенцето, и на майката е по-добър. Детенцето се чувства блажено в постелята на мама. Това наистина го казвам и отличен опит. Ако вие имате въпроси, Петя, вие имате по-малко детенце за храненето. Понето ми стана интересно, значи най-добре да спи в отделно легло детето. Не, не. Обратното. Най-добре се чувства в постелята на мама, а не в отделно легло. Да, може да спи по-добре, аз не мога да спя. Естествено, зависи от самото дете, но пак идва въпроса за правилното захранване. Дали детенцето е било хранено само с кърма, дали е правилно захранено. Ние разговаряхме с вас тогава. Може да се... Да, то беше с адаптирано мляко. Точно за това говорим. Когато майката има достатъчно кърма и когато детенцето е само на кърма, още заето то е изключително спокойно, близостта, тогава се получава наистина пълния обмен на енергия между майката и новороденото. И може би от тук нататък наистина работата ни ще бъде първо връщане на кърмата на майката, т.е. зачеването да бъде наистина на един по-чист терен. Общо взето около година-две преди зачеването, ако майката премахне млечните продукти от своя дневен порцион, животинските продукти, общо взето се придържа към хранене с плодове, зеленчуци, семена, зърнини, бобови, пшеничен зародиш, покълнали семена. Тогава тя има кърма, тогава детенцето е задоволено, сънят е много спокоен, децата растат изключително също спокойни, разгръща се техния потенциал. Това е абсолютно доказано и е факт. Аз виждам по
по мои дечица, които тук в София наистина по този начин се отгледаха. Майката винаги имала кърма до след 3 до 5 годишна възраст. Нали? Майката винаги има до 5 години, даже вече е отбито естествено детенцето, те продължават да ми казват, че имат, нали, някакво количество карма. Тоест, това е един много мощен сигнал от страна на тялото, че дали още е необходимо производството на карма. Тоест, ако храненето и на детето, и на майката е балансирано, аз това винаги подчертавам и суровия лук, изключително важно нещо. Ако в дневния порцион на майката всеки ден е въведен суровия лук, лактация има и карма има. Викторчо, ти искаш ли нещо да попиташ? Там, където не е имало карма, какво прави детето? Да, понякога има родови травми или някакви дефекти, наистина, дори да има карма, детето не може да засучи. Аз препоръчвам винаги квасено, домашно квасено козе, или в крайен случай краве мляко, а не адаптирани млека. Но ако иначе няма биологична, някаква физиологична причина детето да не засучи, за мен работата е с майката. Може да се направи едно връщане към естествената храна на самата майка, чрез едно разтоварване, което може да не е чак толкова дълго, дори и няколко дни да е, след това да се захрани с правилните храни, т.е. да има и готвена храна, но тогава се случват точно тези два проблема, които в началото коментирахме. Първият е заради невъзможността да се синтезират 9-те незаменими амино и 2-те мастни киселини в дебелото черво. И в частност вторият проблем – запушеното дебело черво, гниенето на неосвоената част от храната, затруднената и дори почти липсваща филтрационна функция на черния дроб, токсичното самоотравяне на черния дроб. Без възстановяване на филтрационната дейност на черния дроб, без отпушването на дебелото черво, не можем да говорим за оздравяване на детския организъм. Същото се отнася и за самата майка. Ако тези процеси започнат, тези принципи, за които казахме, че на входа трябва да се подават правилните вещества и на изхода изключително идеално чисто. Тоест, винаги периодически трябва да почистваме терена. Дебелото черво. Това е изключително важно. Това, което казахме, че е направил френският учен Карел. Той е подавал необходимата храна за клетката, почиствайки течната среда, в която живее клетката, и той твърди, че тогава животът може да продължи безкрайно дълго. Тоест, за да няма кърма, общо взето са се случили точно тези простички, но на вид, но основни принципи, които човешкото тяло е нарушило, почти е разрушило в себе си, и животът продължава въпреки тези два основни проблема, но той продължава ето по този начин. Майката не може да осигури най-естествената и най-лесно разграждаща се храна за своето детенце. Всяка майка би имала желание да кърми детенцето си, но за това казвам за тази просветителска дейност. Там куцат нещата. Буквално се подарява в кавички скъпото адаптирано мляко, което още от деня на раждането започва тези два основни проблема и в беззащитното и безпомощното телце на детенцето. То се ражда с инстинктивния си усет към естествената природна храна, т.е. към кърмата, коластрата и след това майчената кърма. Това са неговите две незаменими храни. Пак казахме, да повторя, само по този начин то може да разгърне своя потенциал. Иначе, наистина само живее. Не знаем точно какво би могло да се случи, ако детенцето би поело достатъчно кърма и достатъчно време като продължителност, ако е било кърмено. Това
Много се радвам да мога да го кажа след дългите години, в които съм работила като педиатър, проучвала съм един начин на хранене, съпоставила съм го с друг вид хранене. Виждам как растат децата в едни семейства, в които кармата е изключителна, единствена храна, правилно е захранено. В други семейства, в които детенцето, успокоявайки се, че то надава много хубаво, то е достатъчно пълничко, жизнено, общо взето няма кой знае какви здравословни проблеми, започва училищната възраст, детенцето навлиза в пубертета, после започва да учи нещо. Но смея да твърдя, че ако детенцето беше получавало кърма от деня на раждането, да не е получавало адаптирано мляко, да се беше захранило правилно, да се храни с кърма достатъчно дълго време, потенциала, с който е роден, само и единствено тогава може да се разкърне. Затова децата се раждат на нашата планета, за да може да разкърнат своя потенциал. И аз това го смятам като за най-важна моя задача. Да мога ето това да обясня. Ако трябва, постоянно повтаряйки едни и същи приоритети за майката, съставането от сън, да си приготвя своята храна, да приготвя храната на своите деца, ако трябва с помощта на помощник, ако майката работи. Но има своята цена, естествено, но си заслужава. Да видиш детенцето си здраво, щастливо, да може да достигне дълбоки старини, без да се разболява. Това е, аз мисля, че това е най-важният родителски дълг. Защото отговорността като родители, мисля, че носим най-голямата отговорност ние родителите за нашите деца. Да, можем. Да, това казах, че може да се върне пак клетъчната памет с по няколко дни на сурова храна и правилните храни, захранването да се върне на бебешкото захранване. Буквално с правилно плодово сокче, след това плодово пюре, след това с термично обработено зеленчуково пюре и накрая с суровото зеленчуково сокче. Връщайки клетъчната памет, все пак една част от този потенциал, който е заложен, аз съм убедена, че ще се събужда. Но ако и това не се направи под претекст, че няма точно вече какво да се направи, че вече е късно, аз смея да твърдя от моя опит, че никога не е късно. Не е късно. Дори и при по-големите деца, дори и вече голямо дете, дори и да е на 15 години, винаги се свеждат до тези два проблема, за които казахме в началото. Нали? Умението да възстановим функционирането на човешкия организъм, да може да съхрани усвояването на хранителните вещества и да се отпуши дебелото черво. Иначе процеса на гниене става един необратим процес. Ако ние не направим някакви постъпки, ако ние не вземем решението от днес да направим тези простички неща. Наистина, връщането към природната храна е наше решение. Лично наше и в частност на нашите деца. Ако ние това го направим, той не е много дълъг този път. Просто е затлачен за мене. Ако се вземе решението, е много кратък. Изключително кратък. Как се разбива, че сме пушени дебелото черво или че е запушено? Как се разбива практиката? Колко пъти на ден трябва да... Да. Естествено... Здравословното ходене по голяма нужда или дефекацията може от 6 до 8 пъти. Стига консистенцията на изхожданията да е такава, каквато трябва да бъде. Т.е. те са кашави, жълти на цвят, без някакъв мирис, особено ако детенцето е само на кърма. Така че това е много важен критерий. Много рядко, но се е случвало в моята практика, дете, което е изцяло на кърма,
да няма изхождания, или само едно, или само през ден. Това се случва много рядко. Това кога може да се случи? Веднага систематизирам от моя опит. Или детенцето се храни през цялата нощ, то е на гърдата. Значи, много важен критерий е да няма нощно кърмене. Детенцето почти изключително е достатъчно да се накърми преди съня на детенцето, а не в 12, в полунощ. Храненето в полунощ води до неусвояване на храната, защото са много забавени функционалните способности на детския организъм през нощта, и даването на храна през нощта всъщност зацикля трите основни 8-часови утвърдени цикли на храносмилането. Тоест, от 12 часа до 8 часа е усвояването на храната, абсорбирането и филтрирането е от 20 часа до 4 часа, а от 4 часа сутринта до 12 е отделянето на всички отпадни продукти. По този начин, ако ние безразборно храним през цялото денонощие детето, тези цикли няма начин да не се удължат във времето. Освен дефекацията, много важен критерий е и неспокойствието на детенцето. То не е усвоило храната. Примерно кърмата престоява около 3 часа и ако постоянно детето на всеки час, на час и половина, всяка нова порция, нали, тя се смесва с предходната порция. И хубаво е да се знае, че плодовото сокче престоява около 1 час, зеленчуковото сокче престоява около 2 часа в стомакчето на детенцето. Тези неща са важни. Освен това е много важно да се запомни, че дори хранено с естествени храни от природата, ако те не са правилно съчетани, храната също загнива. Тоест детенцето също не може да се развива достатъчно добре, ако те не са съчетани правилно. Затова говорим за разделно хранене. Разделното хранене всъщност ще направи този революционен скок на децата към връщането към природосъобразния начин на живот. Това наистина зависи от родителите. Ако не се смесва плодовото сокче с кърма и зеленчуковото сокче с кърма, и помежду си, ако не се смесват, само тогава наистина те се усвояват напълно, без отпадни продукти, и функционирането на всички органи и системи е безупречно, защото детския организъм наистина е една много хармонична биологична система. Там хармонията е една константна величина, но за съжаление ние родителите я нарушаваме. Детенцето е най-хармонично при самото раждане. То получава един емоционален заряд с божественото начало. И ако му се подаде правилната храна, просто комплекта е пълен. На разрушаването наистина започва след раждането. Пак добрата новина, че има връщане назад. Можете ли да дадете малко примери от вашата практика за насърчаване на родители, при които вече има поставени диагнози, като хиперактивност, като някаква в аутистичния спектър също симптоми? Много от тези родители се казва, ще трябва да се адаптират към симптомите на детето. Тоест, че това е даденост, те трябва да приемат тези симптоми и трябва да се адаптират към тях. Какво смятате вие? Да. Много, много дечица в моята практика са били обявявани за хиперактивни и деца с аутизъм. Ако майката достатъчно добре възприеме принципите на връщане към природосъобразен начин на живот, резултатите са изключителни. Бих казала блестящи. Колкото по-рано се започне връщането към естествената храна от природата, толкова по-бързи и по-качествени са резултатите. Тоест, детето оздравява. Сроковете са различни наистина. Много зависи от религиозните вярвания, от културните ценности вътре в семейството. Понякога в моята практика се
казвало примерно, че детето наистина е на тази храна, но аз след това дори от самото дете разбирам, че му я подава на друг храна. Така че този път може да бъде по-кратък или по-дълъг, ако наистина се работи в екип. Тоест майката е спечелена изключително от лекаря да работи в екип, на детето се подава като алтернативна храна. Единствено е само естествена, т.е. плодовете още от сутринта могат да се наредят на масата, всички видове, с които според сезона се разполага в момента, и детенцето е съхранило своя видов инстинкт. То много бързичко се връща към тази простичка на вид, но пълна с природната енергия храна, той избира любимите за него плодове. По този начин избирателно ние разбираме вкусовите му качества. По същия начин се постъпва и с зеленчуците, по същия начин се постъпва и с ядките, по същия начин се постъпва и след като се започне готвенето. Готвенето е едно изключително важно нещо, то е цяло изкуство, защото не се препоръчват прекалено воднисти супи, а се правят плътни храни, като дефицитите, които са се образували, е важно първо те да се изчистят, за това се прави разтоварване и след това се подават правилните храни. Колкото е по-малка възрастта на детето, успеха е по-бърз от моята практика, защото детенцето още не е постъпило, примерно в детска градина, не е отишло на училище. Там е малко по-трудно, но също не е невъзможно. С много работа с родителите, с разговор с самите деца, с събиране на подобни дечица и родителите за обмяна на опит, изключително е важно. Защото аз в следващите семинари точно тези въпроси много искам да говорим за тях, за модерните болести и къде се намира детенцето сред тях. Освен това, за или против консумирането на месо, ми се иска да направим такова семинарче, употребата на мляко и млечни храни в детската възраст. Освен това, болестите на века и как да предпазим децата си от тях. Освен това, растителните протеини и нуждата на детския организъм от растителни протеини и дали детето може да получи всичко необходимо от растителното царство в сферата на протеините или трябва да му се дават и животински протеини. Това са много важни, много наболели въпроси, които оспорвайки други така колеги и автори, някои майки наистина поддават и започват млечни продукти безразборно, което за мен е изключително води пак до тези два проблема. Винаги се връщаме на тези два проблема. Защото млечните продукти натрупват изключително много слуз. А най-богат на калций е сусама. Сусама. Връщане към простичките храни, вегетариански ястия. Естествено, трябва да мислим и за дефицитите на витамин B12. Витамин D е един изключително важен, за да може хармонично да се развива детския организъм. Освен това, фолиевата киселина. Набляга се на храни, които са богати на фолиева киселина. Това са спанак, това са пъпешите, ягодите. А витамин D може в натурален вид. Излага се постепенно и последователно детенцето на слънце. Може да се приема и натурален витамин D, защото дефицитите на витамин D в моята практика виждам, че наистина са изключително тежки. Изключително трудно след това се достига достатъчния референтната стойност на витамина, доста трудно се достига, особено ако не се приема и допълнително натурален витамин D. Витамин B12 също е изключително важно, просто не трябва да се унищожават колониите бактерии в червата, които отговарят за производството на витамин D. Употребата на антибиотиците също е един много сериозен и важен проблем в детската възраст. Може би специално ще направим семинарче също. Като зима без антибиотици, примерно, да? За такъв семинар, дали има възможност за ваксините също?
Може, да. Може да предвидим и такова семинарче. Да. Може да попитам, казахте по-плътни ястия. Може ли малко да обясните защо? А също и за сурта и мазнините. Mm-hmm. То сигурно е това, и това е за отделен семинар, но така накратко. Да, отделни, да, отделни. За сурта е много важно, за мазнините. По-плътни, защо? Защото ако пюрираме, примерно, съветвам майките, ако искат да постигнат консистенция, зависи от възрастта на кърмачето, предпочитам да се поразреди, така, в кавички, с краставичен сок или с морковен сок, вместо с вода. Това е с цел да не разводним, да не разредим храносмилателните сокове. Защото и поради тази причина предпочитам ястията да се готвят по-отделно, за да не се смесват витамините, минералния състав, солите, водата структурирана, която се съдържа в отделните зеленчуци, в зърнените продукти, в варивата. Те се сготвят по-отделно, а след това може и да се смесят. Това е принципа на по-плътното ястие, т.е. да не се разреждат храносмилателните сокове. Ако ние въведем прекалено много различни видове компоненти в един и същи момент в невръстното стомахче, ние претоварваме отново детския организъм, то няма как да се справи, защото в един и същи момент то няма необходимата подготовка не само за усвояване, но дори и да поеме, то не може да го разпознае като видова храна. Ако искаме наистина естествените съставки да бъдат разпознати от нашите клетки в стомаха, това е един храм на човешкото тяло, трябва да ги подаваме или най-много като 2-3 съставки, или последователно, послойно и то плътни. Плътни, като казвам, естествено, то е относително. В кърмаческата възраст, което е разговор на днешната ни тема, може да се поразреди с морковино сокче. Там има бета-каротен, нещата стават много сполучливи, но не с вода. Това е разковничето, да не се дават воднисти супи и както се готви обикновено в млечните кухни, където се записват децата обикновено. Веднага след захранването децата се записват на млечни кухни. А там има първо, второ, трето и всичко е направено с вода. Дори млечните кремове, нишестяните кремове. Това е плътното готвене. Тоест, то може да се направи като, примерно, да се свари, ако говорим за кафяв ориз, за елда, за царевица, за киноа или за булгур. И след това, примерно, да се намачка, както примерно царевичката също може да се намачка, да се свари първо и да се намачка, ако е по-голямо детенцето, ако е по-маничко, може да се разреди с зеленчуково сокче. Важно е да се разбере, че не се разрежда с плодово сокче. Ако е естествено зърнена култура, ако са варива и е по-голямо детенцето, защото варивата примерно на 9 месеца или 10, вече може да се направи едно фино ядково миксче, което може да се смеси с бобено пюре, може да се добави дори и зърнена култура и примерно да се предшества от един суров зеленчуков сок, като обедно хранене. А като следобедна закуска може да се направи една плътна каша от пълнозърниста култура и пак да се съчетае с зеленчуково сокче. Тоест може да се съчетае сокче с каша от пълнозърнисти продукти или пък пюре с сокче, последователно. Това е важно. Да не са едновременно в стомахчето. А след колко време може да се... Първо да кажем, се пие сокчето, след колко време зеленчуковото пюре се дава? Да, буквално след 10-15 минути. Защото ако сокчето предшества, което е по-правилното, това е една директна ензимна храна, много бързо стомахчето поне част от нея евакуира и тогава може да поеме остатъка. Ако то е по-плътно, ето, нали, по принцип се позволява малко разтваряне и с морковено сокче, ако е чист морковен сок. Така че няма проблем. А за въпроса за солта,
попитахте, за което благодаря. Най-добре е без сол. Да се готви без сол. Може след сготвянето да се овкуси ястието на детенцето, пюренцето с подправки в неголеми количества, но без сол. И без мазнина. Ива, нещо бяхте попитала? Вие, нещо? Това е тема. Да. Това е наистина много така въпрос и на личен избор. Това беше интересно друго, наверно вече тази тема, но така или иначе в родилното отделение много не ни питат какво искаме, какво правим. Всъщност това, че от самото начало те забравят детето с изкуственото мляко, Веднага го взимат всъщност от майката и веднага го захранят с това мляко. Предполагам, че това може би след това децата по някакъв начин губят и навика да се учат. Да, и... да, да, това е... В самото начало този навик се... се пречупва. Така е, да. За това са важни тези семинари и общо взето майката се съгласява в кавички, щом като... Нали, там в родилното отделение авторитета, който представлява лекаря или акушерката, им казва, че така е редно да се вземе детенцето и да се постави на друго легло, даже в друго помещение и да му се даде адаптирано мляко. Да, това вие сте права. Тук задължително трябва да се действа по линията детенцето веднага след раждането да бъде поставено до майката и на майчината гръд. Изключително важен момент, много важен елемент от естественото хранене и от връщането към естествената видова храна. Наистина... Това е обратния ефект, като няма навика и майката, поне при нас така се получи, самата карма може би спира заради това. Всички, да, всички нюанси са важни, но специално за спирането, аз съм имала майки, нали, почти с напълно спряла карма, но наистина, ако тя направи тези промени в собственото хранене, кармата се връща. Защото, общо взето, този хармоничен процес, ние, човешкото тяло е една цялостна система и съществува от раждането в една съвършена хармония с природата. И ние наистина разпознаваме природната храна като нещо свое, като нещо родно. И много бързо свикваме с нея, особено когато залога е връщането на кармата, т.е. когато майката е достатъчно мотивирана. И трябва да има информация, защото ние разбрахме изобщо за тази система на хранене, за нутриционистиката. Вече аз заради мен всъщност го разбрах и започнах с него да го правя, когато беше знаят, когато го да, правя да, сега. Да, така е, да. За... Бяхме чували за тези неща. Да, да. За това си заслужава наистина, толкова ми се иска да направим така, че едно цяло поколение да веднага след раждането да бъде поставено на майчина, да поставено детенцето на майчината гръд, да получи само кърма до 6-я месец, да бъде само с естествена храна, хранено, да бъде кърмено до 3-та година. Просто то е доказано, че до 3-та година в организма на майката се отделят и специални ензими, когато кърми детенцето си. Освен това, отделно в детския организъм също се изработват специални ензими, които разпознават като своя предопределена храна само кармата, които след третата година започват да намаляват и постепенно изчезват в детския организъм. Тоест, просто ние сме направили една дисхармония, едно много сериозно вмешателство в хармонията с природата. Тоест, това здравословно хранене, то може би наистина се консумира в принципите, заложени в самото дърво на живота. То е по-скоро и една осъзнатост, едно отваряне към вселенската мъдрост, към
поддържане на добри взаимоотношения с всички хора на планетата, към уважението към всички хора, народи, култури, любовта към семейството, любовта към човечеството, уважението към природните закони, любовта към цялото, което ние всъщност представляваме. И връщане към цялото, което ние представляваме, и храненето с неестествени продукти е разрушило това цяло, тази цялостност. И ние сме много доволни, че открихме, че наистина не е късно никога, защото макар и по-късно започнахме с тези неща, ние сме просто пример за това, което да, казвате. Да, да, да. Ето, сега, Виктор. И сега не ползваме никакви лекарства. Браво. Много се радвам. Което също изглеждаше процес на пречупване на... Да, спомням си колко много така търсене, така чувствах и във вас, да. Разбояване. Затова Виктор е толкова прекрасен и аз толкова го обичам. Разговорите в 2 часа през нощта са дали резултати в 3. Определено. Да. Значи, по въпроса за месото, може би само няколко изречения, защото наистина е хубаво да направим цяло семинарче. Да, желязо след 6-месечна възраст, веднага ви казвам, достатъчно е да внесем зеленолистните зеленчуци и соевото мляко. Иначе, желязо във вид на месо, още прадедите ни, детето е консумирало месо не по-рано от година, година и половина, тогава, когато има, дори когато се е консумирало, нали, даже в днешно време, просто заради самия състав на месото по-скоро. Иначе ни е хубаво да направим цяло семинарче по отношение за консумирането на месо, защото са много, много дискутабелен този въпрос. И понеже има много изписана литература, е хубаво да отговоря наистина на въпросите, на болели въпроси на майки. Иначе след година, година и половина. Аз специално съм разпитвала и възрастни жени в Пловдив, в Пловдивско. Там има наистина още съхранени така села с хора, които са примерно над 90 годишна възраст, на преклонна възраст, но са физически много активни и много жизнени и много енергични. Тоест, те сами са казвали, че ако детенцето само посегне, и то във възраст, в която има почти всички зъби, нали? Говорим тогава, когато детето може да отгризва само. Това е много важно. А не примерно съвременната, модерната педиатрия, общо взето след 5-я месец започва едно захранване почти ежедневно с месни пюрета, готови, нали, в търговската мрежа. Тоест, детето, де-факто, то не е подготвено за такъв вид храна. Неговия храносмилателен тракт е незрял, несъвършен, той е много лесно изморяем, той е много чувствителен. И няма нужда да го нараняваме този храносмилателен тракт. Просто ние пагубно, ерозирайки лигавицата и на хранопровода, и на дебелото черво, и в ласинките, и в тънките черва, няма начин тогава да не се унищожи и тази филтрираща способност на черния дроб. Нали? Токсините минават през черния дроб, но по този начин и той се самоунищожава. И затова общо взето стомаха на кърмачето се разширява. Те са пълнички, нали, пухкави съвременните бебета, надават много добре в кавички. Всички са много доволни, и бабите са доволни, и майките са доволни. И по този начин ние де-факто му предричаме модерните болести. Тоест, тези токсини поразяват всички органи и системи. И затова хората умират млади. А общо заето връщането на здравето е много простичко нещо. Връщане към естествената храна от природата и отпушване на дебелото черво. За да може да отпадне гниенето на неосвоената част, по този начин
да бъде малко по-чиста кръвта, която трябва да филтрира черния дроб, за да може черния дроб да поеме малко въздух и да има процес на регенерация. А такъв процес черния дроб може да осъществи. Природата е заложила това. И слава Богу! Можем да направим процеса на регенерация на черния дроб възможен. Да. Не, не го препоръчвам. Особено когато е в сварено състояние. Той е една тежка храна за детенцето. Всички растителни протеини могат да се приемат от зеленолистните зеленчуци, бобовите варива, да не забравяме пълнозърнистите продукти, а и по отношение за хляба, може би няколко думи, защото съвременният хляб е изключително токсичен. Нали, все пак на въпроса на майките какво да използваме, аз бих казала по-добре пълнозърнести хлебни продукти, отколкото бялото брашно, което е просто няма какво да внесе, освен да затормози функционалните способности на детския организъм. Знаете за племената хунза, за абхазците, якутите, индийците, индианците. Те буквално не са и до ден днешен не ползват хляб, а по-скоро накиснати, покълнали семена или пшеничен зародиш, или правят много вкусни на естествен огън хлебчета. Това се отнася, ето, германците, примерно, използват повече картофи, румънците използват царевица, китайците – ориза. Тоест, съвременният човек и подрастващото поколение наистина злоупотребява изключително много с високо концентрираните захари, тестените произведения, с животинските продукти, с солта, освен това с енергийните напитки. А за хляба с квас, какво мислите, има такива пекарни, които предлагат пресен хляб, не е консерванти? Най-добре е човек сам, ако може някаква организация, защото не можем да бъдем сигурни там за използването на сол и мазнини. Да. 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 А може ли да кажете две думи за соята и царевицата, защото много противоречива информация? Да, за соята и царевицата. Да, примерно на много генерал сортове вече в България. Да. Аз бих предпочела, примерно, нахута ежедневно или през ден да фигурира, особено за момченцата, или да се редува с бобените варива. Въпросът за соята наистина е така също много, може да се коментира там. Аз мисля, че съм го казвала и друг път. По-скоро, ако става въпрос за възрастен човек, ако в детството си той е консумирал соя, може би клетъчната памет е съхранила така с достоинство възможността да асимилира, да преработи, да усвои и може би дори да така много информация има за така вредностите в съвременната соя, но може би там бих заложила по-скоро точно на тази клетъчна памет. Ако, нали, детенцето, вече е избор на самия родител, ако става въпрос за малко дете в дневния порцион, на което те първо ще се внася соя, по-скоро да бъде като решение на родителите, защото можем и отделен семинар да направим наистина. Толкова много неща има изписани за соята, за царевицата и за Монсанто и така. Там е много материята. Може много да се говори за Американската асоциация за храните и така нататък. Така че много семинарчета можем да направим. Вие подсказвайте темичките. Но това, което казах, нека родителя, нали, сам да реши, защото има много култури, които биха могли да използва зърнини, освен това и от варивата. Може да използва леща, може да използва грах, може да използва нахут, може да използва бамя, бобовите култури, които за България са също изключително важни, защото са богати на растителни протеини, на витамини, на минерали. Но соята не се препоръчва така, не
не бих казала. Бих казала, че това, което, нали, ако майката като дете е консумирала, аз смятам, че тя е съхранила своята способност да, като, да я харесва, в кавички, да я усвоява и да може да се справя. Защото е въпрос на лично решение. То е както при лекарствата понякога, нали, плацебо ефект. Има ли? Има. Значи, това е единствено за соята и за царевицата. Това казвам, че ако майката реши да не дава на детето си соя, тя има други дарове от природата. Тоест, това не е причина, нали, детенцето да не бъде правилно хранено, защото, примерно, има негативна информация за соята. Имаме прекрасни дарове от природата. Толкова са много и в изобилие. Какво е проблема да се дава царевица? По същия начин, по същия начин има... Да кажем, че не е ГМО. Да, да, изключително добре е тогава. Да, да, да. Царевицата е много така прекрасна храна, особено тук за нас в България. Царевичния булгур. Така че спокоен. Тоест, наистина, така като последни штрихи, бих могла да кажа, че общо взето човек не само се храни, а дори прияжда с неестествени храни, по-скоро като някакъв вид навик или като някакво чувство за сигурност, едва ли не. И когато му се каже, че трябва да промени хранителните си навици, общо взето много въпроси така съм получавала от пациенти, нали? Нали, че това е много вредно или друго е много вредно. И аз за това тази мисъл на бащата на медицината много я харесвам на Хипократ, че ако някой иска да е здрав, първо го питаме дали е съгласен да промени, да премахне, да избегне причините за болестта си. Само тогава ние можем да му помогнем.